Здравейте, пичове! Това е клип на Call of Mini Infinity. Тъкмо започнах някаква игра. Даже не съм цъкал, не знам какво се случва. Трябва да се напише име. Добре, името ми ще бъде... TLBG. Тогава ще го напиша с лято. Да надумиразе. Ей! Open, някаква кутия. 500 кинта, окей. Start game. Товато. Start. И започваме. 4 в 4. Окей. Също Алекс се опита да ми изпрати такова клип. Изпрати ми го по Viber, но ми го няма в галерията и не мога да го кача. Кажете... О, мъгът, имаха вече. Кажете как да такова. Кажете ми как да си такова в галерията, нали, да мога да го кача. Ако вие знаете. Може би те е свързано нещо с това, че той качва с Mobizen, а пък аз с... качвам с... такова с... Ой, къде Моби? А пък аз качвам с A-Screen Record. Не знам дали е свързано с това. И ако знаете, ми кажете. Аз това подскачам. Качал знаеш ли си? Не. И как му уби с динозаврата пак? О, ние имаме такъв с това оръжие. Аз съм по средата на мелето. Не ме стреляй. Пак? Окей. Че ние сме такива ливавите. О, мъгъл аз ти разстига сте ме убивали, бе. Къде има запарати? Какво стана? Добре. Загубихме. Добре, не ми пука. Нека започнем друга игра. Доколкото виждам, може да играем само 4 в 4 и това ще правим. Както казах, напишете долу в коментарите. Дали как мога да таковам. Как мога да скажа. Как мога да се го кача, да не дойде това. Да не дойде в галерията и да го кача в YouTube. Спах на някой, аз съм не добре. Ще идва. Аз така мога да си умеся, така е много удобно. Сипа му някакъв. Теб се скри. Сипай. Убива. Нещо. Не, убийте го. Няма друго оръжие. Не. Нюбай, чакай малко. Че аз излизам. Сипам. Не, бе, сте ме убивали, не е честно. Аз съм едно малко новче, а те не спират да ме убиват, не е честно просто. Къде е какво? Бой.
Ой, че съм точен. Аз мога да скача. Бум. Да, мога. О, шит. Те откъде взимат тия пауър и глупости? Не обичаме нещо, никой да го направиха. Той изчезна, беше тук и изнъж изчезна. Как стана това? Ей! Вижте, майка. О, кой го уби? Не съм аз. Просто ясно. А не. Как? Фикер, той германец ни креп. Много ни креп с германец. О. What? Ако ме убиха, бях за стената. Хакери. Не, случайно в коментарите на играта бяха написали, че е пълно с хакери. Вече напълно не вярвам. Що не ме убиват мен? Аз като ги стреля не ги убивам, те убиват мен. И пак то фикер, явно не хакер. Просто невъзможно съм да ни теб и да не могат да убият. Какво? Да речем, че сме били. Уин, ей. Както казах, надявам се да знаете как... Ще изиграем още една. Надявам се да знаете как да правя това. Нали, да го имам в галерия и да мога да го кача. Аз се мъчих в фоли да го направя, не мога. И се надявам да ви помогнете, ако знаете. Но не. И добре, все пак благодаря, ако знаете и го направите. Пише Start in 0 second. Защо не почваме? Вече сме пълни. Защо не почваме? Така. Защо не почва? Добре, тия за какво? За какво постоянно се правят дебавки? Влизат, излизат, влизат, излизат. Това не е забавно. Сега пък излезе някой друг. Добре, да си да почнем. Добре, хубаво сме вече. Вече играта има по-бързо, докато не се случи това. О, хайде да почваме, отборите ми харесват. Чакай, аз съм при уния долу. Не ми харесват. Аз стига, бе. Аз съм и то тука. Това просто не е изобщо честно спрямо мен. Лидера ета първи лева съм и дека втори. 7, 8, 7, 6.
но ще играя, за да загубя. Добре. Да изкараме ти запади. Толкова време. О, има и стар гейм. Нека да видим. Това. В момента не им бе го представя по право. Join. Тук. Не знам. Да, това прави. Не знам. Не разбирам. Добре, хора, това ще е клипа. Не забравяйте, ако знаете как да правя това. И кажете, ако ще го направя. Даже ще ви отговоря. Ще ви отговоря дали се е получил. И ако се е получил, много благодаря. И да, това ще е клипа. Чао.